Сега като почне говори кмета, пак ще ми направиш това, нали, да го снимам. Сигурно не знам. С такова. Те ще кажат. Уважаеми жители на Крали Марко, най-напред, както ви казахме, Ти ще тази кажат, вечер ще има те да знам. среща с кандидатите за кмет на община и на вашето село и за общински съветници. Най-напред да дадем думата на вашия човек, кандидата за кмет на село Крали Марко, господин Благой Благоев. Направи. Ако искате... Ето, да ми го направиш. Пак с звук, нали? Здравейте на И с всички, снимка. добре дошли на тази среща. Дълго време я очакваме. Къде отиде? Намери Тя се камерата. Къде отиде? Ти не осъществява мога да намеря. после. Камера. Малка част от Ето. нашите съседи ни липсват, но явно са ангажирани с някакви Не ангажименти. видео ли искаш? На видео, да го запише като клипче, нали? Следващия мандат Ай, С готово. музика, с музика. И пак всичко. кръглото под средата. Да, и всичко с музика. Да, и неща, подпиш. Добре. които до този момент по някаква причина не бяха довършени. Но с общите усилия на нашето ръководство и най-вече на господин Попов и целият му екип, ние ще направим така, че тези начертани планове да се осъществят. Надявам се, че всички ще проявите някакво разбиране при избирането на кандидат за кмет на селото. Всичките ме познавате, знаете ми възможностите и предполагам, че нека и конкуренцията да получи някакви такива оценки и шансове, но в края на краищата вие избирате, вие преценявате кой да бъде. Аз се надявам, че ще постигнем успехи заедно, всички заедно и най-вече да бъдем задружни, Абе, виж да кой бъдем гледа. добри, да бъдем, Нямаш място. да не За се това. разделяме на Не различни мога повече. групи. Да, не можеш. Така Нали че има памет? Не можеш, да. желавам Не може, успех край. на Няма, напълни го. Не трябваше. Много да бъдете бързо. здрави. Не трябваше, бе. Не можа да се... и Бати напред късмета към направо. някаква победа. Другия път, Павел. Другия път, Убедително па. победа. Така. Да, добър вечер. Най-напред искам да благодаря на всички, които ме подкрепяха през всичките тия 9 години, които работеха съвместно с мен. И да благодаря на господин Тодор Попов за това, което успяхме да направим и на цялата община като цяло, това, което успяхме да направим в селото, е видно. И сега искам най-вече да пожелая на новия ни кмет и на господин Тодор Попов, като отново кандидатира се за кмет на община Пазарджик, успехи на тези избори и трябва да вярвате, че ако подкрепите новото време, в селото ще продължат да се случват още много нови неща. Ние нямаме училище, нямаме детски градини, нямаме такива претенции, но пък може да се подновят улиците, може да се поднови сградата, това, което сме поискали. За съжаление, изминалия период от 2019 до сега беше период труден за целия свят. Той се отрази и на всички нас, но да се надяваме, че вече излизаме от тия ситуации. Накрая пак искам да пожелая успех на новите кандидат-кметове, новите и стария, новия стар и на нашия нов кандидат-кмет. Да са живи и здрави преди всичко. А сега ще дам думата на господин Тодор Попов, за да ви приветства по случай
нали, предизборната борба и вие по-нататък ще решавате какво ще батерия направите, има, но но няма аз там ви месо призовавам вече, да да. гласувате Няма. за новото време. Напълни го. Но Толкова е малко, бе. не трябваше, ама. Да, мерси, Мария. Сега първо, радвам се да се видим. Радвам се да се видим живи и здрави. Че периода беше тегъв, скъпи приятели. 2 години COVID, бая близки и приятели си отидоха. За съжаление. Така че най-хубавото и радостното, че се виждаме и че сме живи и здрави. С думи на благодарност да се обърна първо към Мария. Защото тия 2 мандата с нея работихме добре и съм щастлив, че дори в най-малките села, каквото е и Калимарко, се случват полезни неща за хората. Това е важно, защото в крайна сметка всички ние го заслужаваме. Аз никога не съм делял селата на малки и на големи, защото навсякъде живеят хора. Дали 100 човека, дали 5000 човека, живеят хора, наши скъпи, а тук имаме скъпи приятели. Още повече, че радвам се да го видя бай Лазар, моят стар другар. Нали, аз с него съм започнал и съм щастлив след толкова години да го видя, че се е жив и здрав човек. С него тук рязахме лентата на пътя, кога беше при 15 години. На пътя, където направихме от отбивката, нали, до тук за селото. Плюс това аз имам сантимент към селото, от тук бабата. Така че, нали, това е сериозен аргумент. Имате запазено място в моето изстрадало сърце. Всички други роднини да си видят тук, бати Митко, госпожата, че са здравички. Това е най-важното, защото изборите ще заминат. Нали, след 29 ще дойде 30, ще дойде първи, живот ще продължи. Важното е да се уважаваме и да се ценим като хора. Затова искам да ви благодаря сърдечно, скъпи жители на селото, за това, че толкова години аз тук винаги съм имал висока подкрепа от хората. Подкрепете мен и всички наши кандидати, защото това е най-важното нещо за нас. Нали? В крайна сметка, когато хората са те подкрепили за нещо, ти трябва да си отговорен човек и да се опиташ да отговориш на техните очаквания, на това, което те очакват от тебе да направиш. А то да се погрижиш, селото да има по-добър, по-уютен вид, да се запазят всички важни институции. Да, вие сте малко селце, но също заслужавате. Никой не заслужава в 21 век да гази в кал. В смисъл, трябва да се оправят още улички, да оправим кметството, защото това в крайна сметка е сърцето на селото. И осветлението да сменим. Сега имаме един голям проект, по който ще сменим всички лампи. Ще сложим и още. С такива по-модерни LED осветления, че то е по-ефтино. И така. Затова сърдечно ви благодаря за подкрепата. Тук има и други кандидати. Ние вече толкова години сме заедно, никога аз не съм позволявал и не съм казал лоша дума за никой друг. Същото ще направим и сега. Защото идват хора, приказват едни глупости, за съжаление. Покрай избори малко се попревъзбуждат някои хора, повече отколкото е необходимо. Ние не сме от тях. Всеки кандидат е достоен, но считам, че ние сме най-добрите. Защото сме показали, че сме такива с дела, не с приказки само. То на приказки всеки е великан. Кога се опре до работа обаче, става по-сложно. Затова да са живи и здрави всички, но вие вече знаете какво може да очаквате от нас. Ние сме показали в годините, че сме отговорни, възпитани и професионално подготвени хора. Затова нито на срам, нито на страх да дойдем, да отидем в което и да е било село, в който и квартал на Пазарджик да отидем, да говорим с хората. Не сме свършили цялата работа на света, то няма такъв човек или такава организация в едно село, в един град, в една община, като в една къща се има какво да се прави. Не може да свърши цялата работа на света. Важното е, че нашата обща къща става все по-подредена и по-хубава.
И за това участие имат всички жители на селата, в това число и на най-малките. Защото всеки един от нас е положил някакво усилие да живеем в по-подредено селце, в по-приветливо, по-чисто. Тук по селата, значи, вярвайте ми, аз ходя по селата вече 20 години. Всяко едно село е различно. С различен менталитет на хората, с различна философия за живота. Тук може да е малко село, обаче е чисто и подредено. Пред къщи, като вървиш, аз гледам тези неща. Не мога да видиш букуци някъде, не мога да видиш някакви мръсоти изхвърлени, някакви простоти и това. Има села, положението е трагично. Тоест това говори, че хората са подредени, че са такива възпитани хора. И от тук нататък може да очаквате това, което е до сега. Да се опитаме инфраструктурата да подобрим и да стане така, че всички ние да живеем в още по-добро населено място и в още по-добра и красива община. Защото това е важно за всички нас. И ако считате, нали, кой за кого ще гласува на изборите, аз винаги съм казвал и годините сме го казвали не веднъж. Ние не сме тук, за да се тъжкаме като малките деца и да ви викаме, не, ще гласувате само за нас, защото ще свърши света иначе, нали? Край. Не, няма да свърши света след нас. Но считаме, че в това състезание ние сме най-добрите. И всеки за кого ще гласува е въпрос на негов личен избор. Нали, като влезнете в тайната стаичка и като вземете бюлетинката, нали, кой може да даде гаранция кой за кой ще гласуваме? Никой. Къде да знаеш кой за кого ще гласуваме? За кой си харесва и за кой иска, за него ще си гласува. Но това е като избираш, цяло, че избираме доматите на сергията. Сега аз твърдя, че нашите домати са най-розови и най-сладки. Пак кой иска да яде кисели домати? Никой. Или развалени. Така че имате избор, но ние сме най-добрият избор. И ако считате, че аз съм човека, който заслужава вашето доверие, нали, може да ме подкрепите. Имахме късмета да бъдем същия номер, като на миналите избори. 69. Хубав номер, хубаво число. На къде го завъртиш, се е 69. И този номер, както добре знаят, виждам, че тук някои от дамите леко се усмихват, този номер носи радост, удоволствие и любов. Така че ето, разбраха на и тия избори, че сме за любовта ние. Але? Затова, ако решите, че аз съм вашето момче, ще ви помоля да подкрепите и нашия кандидат за кмет на селото, Чичо Благо. Сега, аз първо искам да благодаря на Мария за работата с нея през тия години. Както и преди съм благодарил и на бай Лазар, защото тази работа не е проста работа. Да си кмет на едно малко село или да си министър-председател или кмет на голям град, трябва да имаш едни и същи качества. Само мащаба е различен. В смисъл, трябва да си отговорен човек, да ти пука за хората, да искаш да си полезен. Това са все важни качества. Сега, обаче аз не мога да насилвам никой в живота ми. Нали, една работа, какво беше? Насила, обоз не става. Нали, за любовта трябва две страни. Затова аз съм се съобразил. Мария ме помоли, каза, шефе, стига ми толкова. И аз искам да търся мана и да намирам кусури вече. Нали? Да. Затова аз съм човек, който уважава мнението на другите и съм казал, че в крайна сметка това е лично решение и аз в него не мога да се бъркам. Щом така чила, тя си знае най-добре жената в крайна сметка. Но пък тя,
разбира се, ще остане съпричастна към всички наши политики тук и ще помага, защото вече и тя има опита, което е важно, пък и тя е показала, че си обича селото през годините. Мой избор с спря на господин Благоев, бати Благо, защото сега господин Благоев малко претенциозно, защото той е такъв също възпитан, благ човек, има достатъчно житейски опит, независимо, че е вече на една достопочтенна възраст. Обаче, скъпи приятели, възрастта не бива да бъде порок. Само в България възрастта е порок. Или си много млад за едно нещо, или па си много стар. Това да си тъмън, почти няма такъв вариант. Мани го, това е много млад. Мани го, това вече е много дърт. Чакайте бе хора. Има два вида хора. Къде стават за една работа и къде не стават. Какво значение има на колко години са. Затова аз считам, че той ще бъде добър стопанин на селото и може да му се има доверие. Плюс това, повярвайте ми, в моя екип и в моя отбор аз случайни хора не допускам. Нали, тук се гледа, мисли се, преценя се,